Здравейте, честит петък! Вие сте с 100% будни. Аз съм Стефан Щерев и вече съм готов да се потопя в света на дигитализацията, защото днес ще говорим за преквалификация с помощта на съвременните технологии. Затова сега моментално включваме нашата вече преквалифицирана онлайн водеща Мария Андонова. Здравей! Дигиталната ти дружка. Моята дигитална дружка, която е с стетоскоп в ушите. Вероятно ще ме прегледа и ще направи преглед от разстояние. Как ми е сърдечния ритъм, Мария? Чудесно. И пулсът ти е много добър, въобще кръвотечението е много добро във вените. Здравейте ви от мен. И двамата вече се дигитализирахме и можем да осъществяваме връзка на такава всяка една точка по света. Нещо, което всъщност правихме още преди пандемията, но е факт, че няма какво да ни спре. Само загатвам, че по-късно ще говорим и за влиянието на изкуствения интелект по отношение на работните места, но сега е време за новини. И Стефане, какво си ни подготвил? Виж, много интересно нещо. Започвам с едно така растение, което също е придобило нови умения. Учени откриха растение, което е еволюирало, за да може да се скрие от хората. Ярко-зеленото цвете Fritillaria delavai се добива от хората за медицински цели през последните 2000 години. А сега става кафяво, за да се маскира. Изследователите смятат, че подобно на други камуфлажни растения, които са изучавали, еволюцията на камуфлажа на този фритилар е била задвижвана от тревопасните животи, но всъщност в близост не откриват такива. Иначе цветето расте сред скалистия пейзаж на китайските планини Хангдуан и части от Непал. Смята се, че луковицата на растението има свойства, които могат да лекуват кашлица и други респираторни заболявания. А това скорошно проучване обаче показва, че някои популации на растението изглежда да запазват младото сиво кафяво оцветяване като начин да се слее с скалистите му околности, като по този начин остават извън полезрението на берачите. Ето, виждаш ли, дори по някой път и природата бяга от човека. Направо ти пише отличен шест за произнасянето на сложни думи. В този бланк имаше поне три, които трябваше да се произнесат. Аз обаче се впечатлих от една друга новина. Направо ще ти изчета. Археолозите откриха 12 500 годишна Сикстинска капела на древните в джунглата на Амазонка. Изумените учени заявяват, че всеки завой, който правите там, е нова стена от картини. Археолозите са открили десетки хиляди древни картини, датиращи преди около 12 500 години в колумбийската джунгла. Открити са праисторически изображения на животни и хора, простиращи се на почти 8 мили, забележи. Те изобразяват дори отдавна изчезнали животни от ледниковия период и според Daily Mail археолози са били изумени да открият и безброй човешки отпечатъци на мястото. Може би най-вълнуващи са изображенията на мастодонти и палеолами, праисторическите равнини на слонове и камили са това и изкуството на лицевата скала включва също гигантски ленивци и коне от ледниковия период и всички те са нарисувани от някои от първите хора, достигнали някога до Амазонка. Ама и ти си се подготвила добре. Еми да, знаеш ли колко се рових? Много. А сега пък аз пък разбрах, че спасители на диви животни попаднали в куриозна ситуация в Англия. Защо кашляш? Задавих се, защо? Не от това, което си мислиш. Нямам температура. Връщам от начало. Аз пък разбрах, че, какво съм разбрал? Че спасители на диви животни са попаднали в куриозна ситуация в Англия. Те били повикани да спасят малка сова. Когато екипът пристигнал в Сафолк, източна Англия, всички останали изумени от факта, че совата всъщност няма нужда от помощ, а от диета. Причината за това, че била толкова едра, дебела направо, че за да може да полети. Според CNN, загрижен гражданин за пръв път е забелязал горката птица да лежи безпомощно в канавка. Дори главният соколар Руфус Самкин, чийто екип прибрал така совата или бухала, първоначално вярвал, че птицата е ранена, обаче след като не откриват рани и я изсушават, смятайки, че заради влага не може да полети, те установили, че е необходимо просто да поотслабне, за да литне и всичко това, защото совата тежи цели 245 грама. И сега, тя сега е поставена на строга диета само от семена. Господи, чия най-вероятно. Надявам се да е чия. Чия и някакви други семки. Сега ще ти кажа още нещо. Изследователи откриват 11 метров древен скелет на кит в Тайланд. В каменените останки са намерени близо до Бангкок, на 7 мили навътре от брега. Скелетът не е само забележително добре запазен, но и вероятно е на възраст около
5000 години. Още по-интригуващо е, че гигантският екземпляр е открит толкова навътре в сушата, нали, колкото ти описах в началото. До сега самите изследователи са разкопали 80% от останките и са идентифицирали 19 пълни прешлени, 5 ребра, само едно рамо, перки, както и огромният му череп. До този момент във вътрешността на тази област са били открити само морски отлагания на малки вкаменени черупки или раци. Това бая, че не е давало яснота дали това са признаци за промяна на морското равнище или са били преместени от хората. И това откритие наистина дава безпрецедентни доказателства за много големи промени в морското равнище. Не само, явно морето е стигало доста навътре, иначе как ще пренесе един кит до там. И такъв е Мария, светът голям, невероятни новини дебнат от всякъде. Ние от 100% будни, обаче също дебнем. Затова сме ви подготвили поредицата интересни разговори. Ето ги и темите днес. Днес в 100% будни ще видите... Преквалифициране във всяка възраст. Мисията възможна с новия дигитален начин на живот. Професиите, които ще бъдат променени заради технологиите и новите правила, които подсигуряват сигурността ни в интернет. Бързи рецепти за бързащи хора с шеф Виктор Жечев. Кои са трите възможни изхода от COVID-кризата? Разговор с футуролога доктор Мариана Тодорова. Парапланеристът Весел Овчаров за новия рекорд, в който за 11 часа прелетя 480 км. Елхина Таланта 2020. Разговор с Десите Никиджиева за благотворителната инициатива на фондация Стоян Камбарев. Как да засадим живо коледно дърво и да се грижим за него. Уроци по градско градинарство. Мои първи гости днес са двама съпрузи, които владеят магията на дигитализацията. Много искам да разбера как става това нещо. Тодор Панайотов, той е изпълнителен директор на платформа, която обединява IT инструктори от целия свят. А пък тя е на второ място самата платформа по брой регистрирани обучители. Неправилно разбирам. На първо място в Европа, на второ място в света. Да. Мисля, голямо при всички положения така, постижение. Много ми е любопитно как дигитализацията въобще... Дайте първо да почнем от там. Как дигитализацията и цифровизацията, защото всъщност е едно и също, се отразява на бита ни и на живота ни. Защото за нас IT е просто IT, който човек не виждаме. Нали знаете? Ние никога не виждаме тези хора. IT направи. В интерес на истината, дигитализацията е нещо, което се случва независимо от нас, независимо дали го искаме или не, то си се случва, но истината е, че всички ние имаме такова едно телефонче в ръцете. Имаме в ръцете си един супер компютър. Всяко едно от тия телефончета е хиляди пъти по-мощно от всички компютри на НАСА, които са закарали хора на Луната 69-та година. Това го казваш съвсем сериозно. Абсолютно сериозно. Дори не си давам сметка, че е точно така. Само да включим и Мария в този разговор, която трябва да също по дигитален път ще я включим. Ето веднага я виждаме. Здравей! Здравейте и от мен. Аз веднага ще си позволя да представя дамата, защото ти представи само мъжът Теодор, но хубавата дама до него е Теодора Панайотова. Тя е създател на мрежа от абсолютно безплатни клубове по програмиране за деца от 7 до 17 години, задвижвани от доброволци. Нали така? Много ми е приятно. Аз не съм единствения създател на тази мрежа Coder Dojo. Стартирахме през 2015 година с Гергана Паси и Весела Симова. И от тогава до днес работим с много-много деца. Може би вече сме достигнали над 10 000 в цяла България. Имаме клубове в над 40 града в цяла България. Добре, кои са уменията, които децата придобиват в тези клубове? Много е различно от уменията, които придобиват в училище всъщност. Ние залагаме на това, че децата не е нужно да учат факти, да учат теория, а се стремим децата да развиват умения. Умения, които ще са им полезни днес и след това, като излезат на пазара на труда. След като имаме всички този телефон в ръка, имаме достъп до Google, просто е безмислено да имаме фактите в главата си, вместо да имаме умението да проверим и да знаем как да работим с тези факти. Това може би е ключовото в това нещо, защото някои биха казали да, има мозъка залинява и така нататък, но много хубаво казваш, ако ние не знаем как да работим с тези факти, с тези знания, ако не можем да правим връзките, то и едното и другото ще са абсолютно безмислени. А как ти, драги Тодор, реши да създадеш тази дигитална платформа за IT обучители?
Аз съм в този бизнес от твърде много време, вече от 16 години. Преди... Наистина твърде много. Да. Преди 13 години успех да се сертифицирам и станах най-младия обучаващ на една от водещите компании за мрежова инфраструктура в Европа. Оттам татък пътя ми така се завъртя, че в един момент движех бизнес развитието на една от най-големите компании за технологични обучения в света, в Централна Източна Европа и Близкия изток. От Полша до Саудитска Арабия ми беше региона. След това бях в Америка, в НАСА в една програма. Там намерихме дупките в бизнес модела и оттам излязоха идеите, които сега прилагаме в компанията. Мога ли аз само да попитам да, нещо? Да, Мария, слушаме те. Защото ние двамата, и мисля, че голяма част от хората, които ни гледат, са далече от тази сфера. Обаче искам да те попитам, Тодоре, възможно ли наистина тази сфера и ще създаде ли в крайна сметка нови работни места, ново производство, по-добри заплати, подобряване на жизнения стандарт на гражданите? Тя ги създава и в момента новите работни места. Значи страхът от автоматизация, той не е измислен вчера. Ние сега да се страхуваме от това, че изкуственият интелект всички ще ни автоматизира. Ако погледнем назад във времето, още в момента на първата автоматизация, на първите фабрики в Англия, тогава е имало такова брожение и опасение. Да, водитите, които чупят станове, именно, казват, ние ще станем излишни. Сега същите страхове ги има. Именно, са тези страхове са абсолютно човешки. Основният човешки страх е от страха от непознатото. Но истината е, че идват нови технологии, които ние можем успешно да прилагаме в собствения си живот. И ние не ги виждаме. Те се втъкават в нашия живот и работните места, част от тях се променят, част от тях излизат изцяло нови работни места. Да ви дам пример. Дайте ни конкретен пример. Наистина, това е интересно, когато казвате, че ние дори не го осъзнаваме. Аз единственото, за което се сещам, са безконтактните карти и трябва да ви кажа, че и двамата с Стефан сме хора, които почти вече не ходят с кеш пари в себе си. Точно така. Истината е, че ние това, което сме видяли да показва пътя на нашия бизнес и пътя на технологиите, които трябва да обучаваме след няколко години, един инструмент, който се казва Hype Cycle, нали, цикъла на хайпване на новите технологии. 2013 година на върха на този Hype Cycle беше една технология, която се казва NFC, Near Field Communication. Именно тая технология в момента е базата... Които създадоха чиповете за... Това са чиповете за безконтактно плащане, чиповете за метрото, всякакви безконтактни карти... Дето си отваряме за... и вратите по... За вратите, да. По къщите, да. 2013 година тая технология не знаехме много за какво да я ползваме. Най-доброто приложение беше да си вържеш слушалките по-бързо към телефона. След което почнахме да говорим за Big Data, за така наречения облак. В момента всички ние използваме имейл, използваме търсачки, използваме всякакви онлайн инструменти, които всъщност зад тях стои този облак и стои тая Big Data. Ето виждате ли, аз и Мария сега гледам умно и се опитам да... така да вникна във всичко, но си представям, че децата, които сега се обучават в Coder Dojo, със сигурност ще владеят този език. Означава ли това, че ранното обучение по цифровизация, по дигитализация може наистина да промени не само системата, а и пейзажа в тая страна? Ако ще е и по-глобално, но сега говорим за тук. В интерес на истината, всички ние в Coder Dojo, доброволци, и като родители смятаме, че ранното започване на учене на каквото и да било ти дава неимоверно предимство пред хората, които са започнали да учат като възрастни. Нека видим пример, примерно с езика. Ако започнеш да учиш език на годинка, на две годинки, този език ти става матерен, независимо дали е български, английски, китайски. По същия начин е и с дигиталните технологии и програмирането. Като ние не претендираме всъщност, че учейки програмиране, тези деца ще станат програмисти. Както се учим да пишем, да четем, но не ставаме писатели в този смисъл, по същия начин и нашите деца не държим да стават програмисти, а по-скоро искаме да са готови и да имат уменията. Нещо, което ни прави много голямо впечатление в момента е дигиталното онлайн образованието, което се случва на децата в момента. Масово на всички ни, не е експериментално, по принуда, но да. Съвсем истинско. Това, което виждаме като сигнали от учители, от родители, от държава дори на моменти, е, че това образование, че този модел е от първоначално е обречен. Но всъщност не е така. Децата в онлайн среда учат по различен начин, имат различни предизвикателства. Да, наистина ще се забави умението да се научат да пишат ръкописно първокласниците, обаче те ще придобият други качества, други умения, които е сега е момента да ги развиваме. Нека да се възползваме от ситуацията.
добре казано, да се възползваме от ситуацията. Ситуацията в момента предполага една друга така актуална тема, цифровото здравеопазване. Сега наистина можем да си представим, че съществува електронно досие на всеки пациент, където на едно място са всички медицински данни, изследванията от раждане до този момент. Кой го е лекувал, с какво го е лекувал, как го е лекувал, къде трябва да ходи. Можем да помислим евентуално за електронни рецепти, направления. В момента като че ли някакси се опитваме да се борим с тези неща, но може ли дигитализацията всъщност да предложи такива решения? Абсолютно. Те са работещи такива решения в редица държави. Миналата седмица бях на един онлайн разговор, в който даваха пример колегите за линейките в Холандия. Значи там в самата линейка всичките доктори имат таблети и колегите, с които говорих, те им бяха правили voice interface, така че те говорят на таблета какво се случва с пациента. Таблета записва, предава информация в болницата. Разбира се, чертая маршрута до най-близката болница, която е предстояща за лекуване. Със едно филм разказвате, но това е истина, така ли? Това се случва преди 10 години в Холандия. 10 години? 10 години. А сега какво се случва? Сега още по-добре. Значи преди 10 години, ако говорите за такъв фантастичен сюжет, да, Мария? Аз наистина намявам тук и правя едни реакции, без да се съобразявам, че сме в ефир, но в крайна сметка тук в България приложимо ли е това нещо? До някъде? До къде се случва в крайна сметка? Какво е проникването? Какво е проникването? Ай така да го кажем. Аз мога да кажа, че ние работим с деца най-вече между първи и седми клас. Тези деца се обучават абсолютно безплатно в доджо клубовете, благодарение на доброволци с подкрепа на бизнеса, които ни отдават пространства, материали и така нататък. В края на всяка година правим едно голямо изложение с проекти на тези деца. В края на миналата година бяхме отчаяни, че физически това не може да се случи. Окей, направихме го онлайн, обърнахме процеса физически, как получиха децата разни материали физически и започнаха да работят онлайн. Имаме деца, които... Едно от децата направи изкуствен интелект, той е в пети клас, изкуствен интелект за игра на морски шах. Друго дете направи система, с която напоява градината на баба си на село, понеже беше изкарал... От разстояние, защото... Да, беше изкарал пролета с нея и вижда проблемите. Тоест, нашите деца са готови, виждат проблемите и имат желание да променят, да дават решения. Това така наистина ме вдъхва така някаква надежда. Много ми се иска да отворим на темата и за 5G. Сега битува едно страховито мнение на някакви нива, че това е разпръскваща зараза технология, наричат го с какви ли не имена. Според мен обаче се пропуска най-важното, грандиозния потенциал, който тя носи. Нека да поговорим малко за него. Именно, значи теориите на конспирацията, да ги нарека, те са напълно изцяло безпочвени. 5G е просто една технология за радиокомуникация, каквато вече има в телефоните си 4 поколения. Нали? Да, сега сме вече на 4G сме, да. Абсолютно. Истината е, че 4G излъчвателите излъчват по-силно от тия, които са за 5G, понеже там разстоянието са по-къси, така че реално по-безопасно. Да, имаше там за едни антени, едни гълъби, много се плашиха, няма такова нищо нещо. Нищо им няма на гълъбите, супер са си, могат отгоре да спът на антените. Въпросът беше какви други какъв потенциал е 5G мрежата? Потенциал е огромен, защото покрай нас всичко вече е свързано. И все повече и повече информация събираме от всякакви сензори, които ние дори не виждаме. Само да ви дам пример. Един часовник. В момента аз на този часовник имам си меря пулса, получавам си имейлите, дори мога да ви кажа колко ми е количеството на кислород в кръвта. 95% ми е пулса. Сатурацията. Браво. Сатурацията е в момента 95%. Тая цялата информация... Се разполагате с страшно много инфо в този момент. В този момент. Тая цялата информация от всички нас трябва да отида някъде в един облак. Обаче ние като часовник, окей, да представете си един автомобил, автономен или полуавтономен, който се движи. Той генерира терабайти информация, огромно количество информация всеки ден. Тази информация трябва да стигне някъде в облака и там да бъде анализирана, така че да може поведението на този автомобил да бъде използван за подобрение на моделите на шофира на всички останали автомобили от този производител. За да може да се подобри алгоритъма. Това е един пример. Друг пример. Автономен транспорт. Автономен транспорт. Дроновете. Така масовото навлизане на дронове. И то такива, които не управляваме само ние с дистанционно. Абсолютно. Автономни дронове. Аз имам един мой съученик от щатите в момента в Швейцария. Имат компания, която пренася кръвни проби. Тоест ние даваме кръвна проба, дрончето идва, взима и пренася на някъде.
Това се случва абсолютно, абсолютно автономно. В България има компания, която прави товарни карго-дронове. Преди седмица анонсираха първата връзка между различни летища. И всичките форми това на индустриализация, също автоматизация... Big Data споменахме, но с Internet of Things. Абсолютно. Абсолютно. Интернетът на нещата, така нещата да вървят, нещата вървят заедно. Значи, от една страна имаме повече и по-евтини сензори. Повече начини даваме на машините да усещат околния свят. Те генерират повече информация. Тая информация по някакъв начин трябва да бъде свързана към някакво количество огромни компютри, които да я анализират, което е една от технологиите 5G. И след това в изчислителни центрове там имаме Big Data Analytics и Predictive Analytics и вече върху тях, върху огромни количества информация се пуска така наречен изкуствен интелект, който е един маркетингов термин за редица технологии, изключително много технологии. Хубаво да го обясним, защо го наричаме маркетингов термин, защото използването в такъв изкуствен интелект означава, че ние веднага си представяме като човешки същества, че нещо взима решение вместо нас. То е факт, че в някои случаи нещо взима решение вместо нас, но това не винаги е лошо. Пример, всички ние сме влизали в социални мрежи или в социални мрежи с споделяне на видео. Целият фийд, който отстрани с препоръките, това е така наречен пак изкуствен интелект, който е базиран на нашия собствен профил, на нашите собствени очаквания и интереси. Тоест, какво сме гледали преди в мрежата, какво ни интересува, да видим подходящото. Какво ни интересува, съдържание. Така че да може да разширим кръгозор си и да научим повече за темите, които ни вълнуват. Мария, още ли си с нас? Още съм с вас, разбира се, слушам ви много внимателно, защото разговор е изключително интересен. И това, за което аз се замислям, е в крайна сметка, че ще ни трябват нови умения за бъдеще, Стефана. Това е истината. Нови умения, аз не се плаша от тях. За мен просто е радостно, че Coder Dojo, например, тази безплатна платформа, може да предостави такива или просто наистина да научи децата от най-ранна възраст. Всеки ли може да се запише там? Всяко ли дете може да бъде част от Coder Dojo? Абсолютно всяко дете може да стане част от Coder Dojo, както и абсолютно всеки човек може да се включи като доброволец в тази инициатива. В интерес на истината, колко деца ще могат да се обучават, зависи от това колко доброволци се включват и помагат. Нещо интересно, което правим следващата седмица по повод една международна инициатива Часът на програмирането. Това ще бъдат 4 дни с онлайн, разбира се, тех работилници, в които са поканени всички деца от цяла България. Този път не сме ограничени от към пространство. Могат да се запишат безплатно на сайта на coderdojo.bg и да вземат участие в някои от тези тех работилници. Да се запознаят с основите на програмирането, да се запознаят с това как мисли компютъра. Безопасността в интернет, въпрос, който е всъщност толкова належащ, колкото и да научим децата да пресичат правилно на улицата. Тъй, че да, децата са добре дошли. Отворена платформа, добре дошли деца. Както и добре дошли възрастни. Имаме IT-специалисти, които обучават децата. Имаме учители, които въвеждат тези доджо клубове, всъщност като редовни часове в техните училища. Въобще има възможности. И потенциал. Мария, обръщам се към теб. Знаеш ли как се нарича глагол, когато режеш лук? Как се нарича глагол, като режеш глупости, говоря? Плача. Не. Как се нарича глагол, като държиш нож и правиш това с лука? Е, режа. Така. Как се нарича глагол, когато слагаш брашно, вода и правиш хляб? И правиш хляб? Да. Да. А как се нарича глагол, когато седиш в къщи, по-умен си от всички твои съученици и пишеш кодове? Харвард. Не, нарича се кодене. Да кодиш означава, ето казвам ти го на чист български език. Като не си го научила, веднага пращай малкия да учи сега от една година. Големия не сме го изтървали. Благодарим ви много за този разговор. Говоря за двете и деца, разбира се, моментално да ги сложим там да се обучават. С дигитализацията напред, а сега продължение на разговора, т.е. потвърждение на разговора ни до момента, нашия репортер Криси Стамбулова ни среща с Александър Димитров. Той е студент, който създава, забележете, безплатно онлайн обучение за чужденци по български език и култура. На какво ги учи и кое е най-сложното в езика ни за чужденците? Вижте в следващия репортаж. Okay, for example, Mariana, would you like to try to say something in Bulgarian before we start? Аз се казвам. Okay. Yes, аз се казвам. You can try this. Аз съм от
испаниелски. Здравей, казвам се Мариано, аз съм от Перу. Аз говоря испански, английски и италиански. Здравей, Алекс. Здравейте. Намирам се в Beta House, едно споделено работно пространство и тук ще ви запозная с един необикновен младеж. Той е само на 23, говори 5 езика, екскурзовод е в Free Sofia Tour, безплатната обиколка на София. Последният му най-амбициозен проект е да събира онлайн хора от цял свят, на които да преподава български език. Алекс, как ти хрумна цялата идея да преподаваш български език на чужденци? Винаги съм обичал да представлявам България пред хора от други държави и затова работя като екскурзовод. Но всъщност идеята за този проект конкретно се роди в края на октомври месец, когато си говорихме онлайн с една група от приятели от чужбина и си говорихме за езици. И аз просто ги питах дали биха искали да научат нещо на български. И те веднага ми казаха да, защо не, това е много добра идея. И аз им казах, добре, ако искате, може да се чуем след една седмица и да ви научим на някои неща. И те ми казаха, добре, може ли да кажем на приятели и те също да се включат. И аз казах, добре, защо не? А колкото повече, толкова по-добре. И в крайна сметка и аз също препоръчах на приятели и така се получи, че в крайна сметка имаше над 50 човека от 20 държави. Баща, with the accent on the second A, баща means father. So a sentence with this word баща would be, for example, имам най-добрия баща на света. Много от хората, които кандидатстваха за моя курс, ми казаха, че не знаят нищо за България. И аз затова реших да ги уча не само на езика, а и на неща свързани с нашата култура, т.е. нашите традиции, нашата кухня, нашия фолклор и други неща. Тоест ти сам си направи своя програма на преподаване. Не работи по учебници, по-скоро по думите и изреченията, които аз мисля, че биха били най-полезни за моите курсисти, когато дойдат един ден в България и да могат да комуникират с хората свободно. Какво има най-интересно на хората да научат за България? В културната част вече получих доста предложения за българската кухня, т.е. от баницата много се интересуват всички. И също ми казаха, че биха искали да научат повече за българската музика и за българските фестивали. Тоест, аз им споменах за кукерите, така че биха искали да научат повече за тази традиция. Други традиции, например фестивала на розата, също се интересуват. Може да им сготвиш някоя баница, например. Може, не съм го мислил, но може това да направим. Okay, now you're going to see Мартеница and Баба Марта. And this is what this bracelet looks like. Мартеница. And as I told you, it's a lucky charm against evil spirits. Този курс е напълно безплатен за всички, понеже бих искал да дам възможността на колкото се може повече хора от целия свят да се докоснат до български език и българската култура. Харесва ми да уча нови езици и сега благодаря дни на Алекс уча български. Обичам баница и искам да посетя България скоро. Говоря свободно 5 езика, освен майчиния ми български, говоря английски, испански, френски, португалски и румънски. Като още от малък съм обичал да се занимавам с езиците, започнах още с английски на около 5-6 годишна възраст. След това в училище учих френски 8 години, френски като първи език, английски втори. И след това към края на училището започнах да се интересувам и от испански. Започнах първо сам да го уча онлайн, след това се записах на курсове, след това продължих сам. И в университета учих още 2 езика всъщност. И в университета също се запалих по португалски, понеже той също е подобен на испанския. Румънски също бях едно лято на летни университети в Румъния и там всъщност имах възможността да говоря с румънци и да науча повече румънски. И затова всъщност съм се интересувал от много езици и сега мога да ги говоря свободно. S'il est plus facile de donner un exemple avec une phrase, par exemple, ne znam kakvo da jam, ça signifie je ne sais pas quoi manger. C'est pas très difficile de prononcer, donc c'est un mot facile. Par exemple, ucha bulgarski jezik, no ne govoria mnogo dobre. Sto imparando il bulgaro, ma non parlo molto bene. Eu învăț, a se ucha, să scriu, da pisha, în bulgară, на български език. Аз се уча да пиша на български език.
Da, foarte bine. Então, vamos continuar com a nossa aula. Como é que dizemos olá em búlgaro? Em geral, há duas maneiras. Se falares, por exemplo, com o teu amigo, podes dizer perfeitamente zdravei, o que é a maneira informal de dizer olá. Zdravei. Никога не съм си мислил, че ще научи толкова. Аз в училище си мислих, че френски и английски е така и доста добро постижение да знам български и още два езика. Но всъщност постепенно видях, че ми се отдават езиците, а и също започнах да работя като екскурзовод и имах възможността да ги практикувам, т.е. не само да ги уча, а и всъщност да работя на тези езици, така че съм водил водил обиколки на испански, но съм водил и обиколки на португалски, на румънски и на английски, така че всъщност имам възможността и да практикувам тези езици, а не само да ги уча пасивно. Así que básicamente en este periodo del año, a finales de febrero, hay gente por todo el país que vende estas pulseras. Una se llama Martenica. Започнах да работя в Free Software Tour. Те търсиха гидове на английски и на испански. И аз тъкмо вече имах добро ниво на испански и си казах, добре, това е една много добра възможност за мен. Освен да си практикувам испански и всъщност да правя нещо, което ми харесва. В Free Software Tour провеждаме безплатни обиколки и платени обиколки. Като безплатните обиколки се случват всеки един ден, като една обиколка протича около 2 часа, 2 часа и нещо, като показваме основните забележителности в столицата. Започнах да уча международни икономически отношения, а завърших миналата година и сега започнах магистратура по международен бизнес. Не съм сигурен колко езика мога да науча, но мисля, че мога да добавя още няколко в следващите години. Винаги съм искал да събера малко опити от чужбина, т.е. например може да уча или да работя известно време в чужбина, за да натрупа опит и за да видя как стоят нещата в чужбина и как са в България, но в крайна сметка бих искал да остана в България и да се развивам тук. Гледайте 100% будни! Миналата седмица се проведе вебинар на тема изкуствен интелект. Различни анализи и прогнози предвиждат, че между 37 и 69 от работните места в Европа могат да бъдат частично или процента, могат да бъдат частично или изцяло заместени от технологии. А другата страна на монетата е, че развитието на новите технологии ще създаде изцяло нови професии и възможности. Именно това са темите, по които ще разговаряме с евродепутата Ева Майдъл. Тя е част от екипа, който кове правилата за регулация на изкуствен интелект и иновативни технологии, които вече се прилагат или ще бъдат прилагани в Европейския съюз. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, аз ви чувам. Добре, аз ви чувам и ви виждам. А как виждате влиянието на изкуствения интелект върху пазара на труда в България? Първо, много благодаря за възможността да коментираме тази тема. Тя по никакъв начин не е много лесна за обяснение, така че се надявам да успеем да, от една страна, да не вливаме повече страх в обществото, когато говорим за технологии. От друга страна, да успеем да обясним този нов тип технологии, които вече са около нас, как те могат да ни съдействат и да ни помагат. Но първо към въпроса ви. Значи, той може би до някаква степен иска да каже, ще загубим ли едни работни места, ще създадем ли други. И ако погледнем в годините назад, определено има много от типа по-ниско квалифицирани професии, работни места, които са изчезнали, но в същото време те са били заменени с много подобни такива. Но общо, ако погледнем общия брой на работните места, всъщност няма обща загуба на работни места. Вие дадохте едни проценти, аз ще ви дам малко с подобни проценти. Всъщност, за последните 30 години в някои части на нашата икономика има спад на служители между 60 и 70%. Но в същото време, в други сфери, има търсене на служители, което е нараснало с над 300% или над 200%. Тоест, виждаме, че едни работни места, ако са заменени от машини, на други места, имаме все по-голяма нужда и търсене на квалифицирани работници. Но за да може нашия пазар да бъде добре подготвен, според мен трябва да направим три неща.
Първото е един добър анализ на нашата икономика, който да покаже къде е този тип технология може да подпомогне преходът ни. Вторият е образование и компетенции. Да направим така, че да сме по-подготвени, да учим повече през целия живот, да имаме по-добри умения. И третият е, разбира се, повече инвестиции, които да подпомогнат икономиката ни да се развива в сфери, в които може да бъде по-конкурентоспособна. Така че, ако успеем този микс добре да го балансираме, наистина смятам, че ще продължат професии да се създават, както в последните 30 години показват изследвания. Кои са така най-впечатляващите възможности, до които достигна изкуственият интелект през последните години? Имате поглед върху това? Трябва да кажем, че може би секторите, където изкуственият интелект наистина най-силно има влияние. Това е в сфери като медицината, енергетиката, земеделието, научно-развойната дейност. Последните няколко месеца наблюдаваме една пандемия, която е изключително трудна да бъде овладяна. Ако използваме по-голям обем от данни, ако този обем от данни и се анализира добре благодарение на софтуер, на алгоритми, които между другото се създават от хората, от естествения интелект, ако искаме така да го наречем, и се управлява до голяма степен от хората, можем да предвиждаме по-доброто управление на пандемии. И по-важното е не само да ги предвиждаме, не само да сме подготвени, по-важното е, че технологиите ни позволяват да скъсим времето, в което да създадем нуждите медикаменти, например, или нужното лечение, така че да намираме отговор на тези предизвикателства, които разбираме и усещаме в момента, всеки един от нас, и които за бъдеще със сигурност няма да ни бъдат спестени. Сега има една много актуална тема. С предишните ни събеседници също обсъдихме дигиталното здравеопазване. Какво ще ни даде той? Как личните ни данни по отношение на здравното ни състояние ще се пазят? Това е, може би, чувствителен въпрос. Значи, всеки един от нас си задава този тип въпроси, когато става въпрос за лични данни или когато се здобиваме с нещо ново. То сигурно ли е? Не е ли? Как ще го използваме? И бих искала да ви отговоря по така доста лесен начин. Да или не, но това не е правилният отговор, защото каквото и да създава човека, то винаги може да бъде използвано по злонамерен начин. Дори ако вземем едно традиционно превозно средство, което се използва като автобус много често, за да превозва деца да отидат на екскурзия. Но ако това превозно средство, този автобус попадне в така недоброжелател, той може да бъде насочен срещу една улица, която е изключително натоварена с хора и да имат много по-различни цели, отколкото само целта да предвижда граждани. Така че това, което е изключително важно, е да имаме много надежни системи за изкуствен интелект. Даже няма да имаме пълния потенциал на една технология, ако те и нямат доверие, ако те не и вярват. И точно за това смятам, че и днешния разговор е много важен, защото трябва да направим така, че гражданите да са по-добре информирали. Трябва да прилагаме правилните стандарти и предпазни мерки за системите, когато има проблем, когато има етичния кодекс за гражданите. Но трябва да знаем, че към момента, които съществуват, които се спазват, едно от тях е защитата ни на лични данни. Имаме и рамка, която улеснява движението и използването на нелични данни. Имаме и много важно законодателство, което позволява на администрациите да предоставят голяма част от тези данни за проекти в голям обемен мащаб, които да подпомагат компании да правят по-прецизни прогнози, пак както дадох пример в медицината или в енергетиката, или за това да имаме по-чист въздух. По-силно ли се усеща навлизането на изкуствения интелект, например, в Западна Европа? Аз мятам, че използването на този тип технологии е до голяма степен ежедневие в световен мащаб и в глобален мащаб. Трябва да знаем, че технологиите не признават граници. Тоест, точно за това наистина е важно
от този тип технология, която се създава от хора. Те са наистина в най-добрата позиция и да я използват за определени цели, както споменах много по-рано. Тоест, този тип технологии, ще дам пример, те са с нас от много време. Ако част от зрителите използват смарт телефон с лицево разпознаване, това е този тип технология. Изкуственият интелект присъства в социалните мрежи. Той до голяма степен менажира, управлява новините, снимките и всичко, което ние виждаме в социалните мрежи. Това е базирано на база данни, които въпросната платформа има за вас като потребител. Нашия имейл, можем да кажем, че е много по-сигурен, защото всички спам съобщения или голяма част от тях са филтрирали преди да достигнат нашата поща. И т.е. по този начин ни предпазват от недоброжелатели. Трябва да знаем, че изкуственият интелект наистина може да е сила за добро, ако се използва по етичен начин. И ако продължи да бъде така използван и да се развива от компании и от програмисти, които наистина искат да видят градивността на технологиите и как тя допринася повече и по по-добър начин за развитието на нашето общество и на нашия живот. Ева, вашата така фокуса върху вашата работа е наистина цифровата икономика и цифровизацията, изкуственият интелект. Какво е отношението, не мога да не ви попитам, на Европейския съюз по отношение на дигитализацията у нас? Като цяло Европейския съюз има много конкретна цел. Би искал да направи така, че всички държави в Европейския съюз да бъдат по-напреднали в използването на технологиите. В България имаме изключително добре развит IT сектор. Това, което прави IT сектора в България, е много важно, защото той непрекъснато успява да намери правилния начин, по който да въвлече повече граждани не само да използват технологии, но и да бъдат по-добре подготвени. Има редица семинари, редица срещи, редица тренинги, които се случват непрекъснато в нашата страна, които подпомагат уменията на гражданите да бъдат по-подготвени. Това е един от най-важните компоненти и това до голяма степен се отчита от нашите партньори. Развитието на този сектор и това, което е като следваща стъпка, как този сектор да навлезне във всеки един друг сектор. Как да направим така, че една традиционна малка и средна компания може да внедри технологиите така, че да стане по-конкурентно способна в своето производство, например. Да обработва големи обем от данни, които има, за да може отново да се развива по-добре. Трябва да знаем, че технологиите не спират до това да знаем как да използваме Word, Excel, имейл или нашия телефон. Те могат да подпомогнат цели производства и да ги направят много по-бързи, много по-ефтино да могат да произвеждат част от нещата, които случват и по този начин да допринасят за икономиката като цяло. Много благодаря. Ева Майдел беше с нас на пряката линия. Говорихме за важни неща, за дигитализацията. Светът напредва технологично с всеки изминал час. Благодаря ви още веднъж за този разговор, Ева. Желая ви на добър час. Силно се надявам да успеем да говорим отново за тези важни теми за живота ни. Казах, всичко се променя, но едно нещо няма да се промени. Факт е, че все още дигитални паражоли не са измислили. Затова на помощ идва шеф Виктор Жечев с неговите бързи рецепти за бързащи хора. Днес той ще ни покаже една рецепта за кюфтенца от риба, с която може да замените скучния шаран на николденската трапеза. Добре, чуете. Рибата е тук, рукулата, жицата. Ребе, къде е това момче, бе? Идвам! Как ли са запяла някъде? Идвам! Къде си, бе? Извинявай, ама ето, бързи рецепти за бързащи хора и аз вече съм готов. Супер. Какво бързо ще сготвим днес, шеф Жечев? Така, по случая, нали, за нашия празник, прецених днес да направим една интересна рибна рецепта. Николден! Ще направим нещо, което рибни кюфтета, само че малко по-различен начин, който ще се прави, тъй като повечето случаи се приготвя до някаква степен рибата, след това се умесва с съставките. Това, което ще направим ние, е ще го нарежем на дребно бялата риба. В случая използвам милкоп, може и ципура, може и лаврак. Защото те са имат повече, да, повече албумин, повече протеини. Т.е. когато ги обмешам с продуктите, те ще си държат. Разбираш?
Трябва ми магданоза и копъра на много ситно. Добре. Ще ти покажа кой е най-добрият начин. А рибата ти я режеш, как я режеш тази? На лентички? Гледам после на... Първо на лентички, съвсем тънко, разбира се, после на купчета. След това я минавам още един път, за да съм сигурен, че е на изключително дребно. Колкото повече я нарежа, толкова повече ще пусне, нали, своите протеини, толкова повече, като кайма ще стане. Тоест ще стане по-лесно да се омеси и да си направим кефтенцата. Ето, заповядай. Виж как стои като хомогенна смес. Да. Това е което ти е нужно. Когато го хванеш, виж как стои. Да. Защото по този начин вече се отделя. Тоест става като кайма. Така че когато го разбъркаме, нали, ще знаем, че ще стане добра сместа, т.е. те държи. Са яйцето, директно цялото. Да. Не, а в смисъл, че рубката ние слагаме вътре. Не, че рубката е по-хубаво, да. Не е много вкусна. Не е вкусна. В случая ще сложим панко, може би някъде в това количество не трябва, може би към 50 грама панко. Панко? Не, по-малко. 40 грама. Защото много харесвам пълнозърнеста горчица, защото не е много силна, но същевременно дава страшно много вкус. На мене ми харесва. Сега ще я довкусим. Сол слагаме. И черен пипер. Панко е японска, да кажем, японската версия на галетата. Така. Тук обаче искам да сложим една много хубава подправка. Моя край. Какво ето е нещо? Самардала. Хубаво е да се остави малко да постегне. Искам да са леко високи, за да може вътре да останат сочи. Разбрахте. Чудо, ако е по-тъничко, няма да, ще, бързо ще се изпържи и няма да има сок вътре, няма да е толкова сочно. Отдолу слагаш само панко, да. И отгоре панко. Панко каза, панко. Точно. Добре. На не много висок огън и го бръщаме, можем да ги обърнем още един път. Винаги може да се довършат във фурната, говорим за рамките на една минута. Просто съвсем леко да си поемат. А ето го този златеникъв цвят, който казахме, че трябва да се получи. Така че малко зехтин, малко винаги от ръката отдолу, за да можем да хванем някакви семки. Виж, да. Цък. Сяваме. Значи краставичка с лимон. Да. Поезия, поезия. Обичам така, защото и изглежда визуално много по-приятно, когато се сложи по този начин на лента, краставицата. Поезия е това. Пак за декорация го правим това. Винаги вече научих, щом ги правиш така на косо, значи е декорация. Не го направи сега, излъгам. Точно. Но винаги използвам дълго... този ъгъл, защото мога да го нарежа на много тънко и същевременно не стои толкова хрупкаво, е, изглежда приятно, не натъртва толкова, нали, самия вкус. Всичкото това зелено, тази свежест и рибата. Прекрасна рецепта за Николден. Рибата и лимончето. Ето. Симфония. Парарарарам. Пам-пам. Пам-пам. Тарарарарам. Загрявай, моля ти се. Докато е горещо, докато е топко и вкусно. Само да покажа. Ето това е нашата рецепта. И така изглеждат тези николденски рибени кюфтенца. Тигана от теб. Ако не го харесаш, да мога да халосам с него. Няма да се прибирам късно вечер, така че не се притеснявай. Сега... Ау! Чакай сега. Покажа само как изглежда. Бомбатик! Много яко! Бърза, лесна рецепта. И много вкусна.
рязък завой сега. Гледаме се с Мариана Тодорова, която ще бъде нашия следващ гост. Какъв ще е сценарият за света след COVID-19? Има ли изгледи COVID-кризата да отшуми следващата година? Или ще ни трябва още време, за да преминем напълно през това, да кажем, изпитание? Отговорите на тези и други въпроси търсим с един от любимите ни гости, футурологът доктор Мариана Тодорова. А в разговора ще се включи и другият футуролог Мария Андонова. Колко всъщност са възможните развои на събитията? Мария, тук ли си първо да установим? Тук съм, само искам да кажа, че това е точният момент, в който Мариана ще се включи в това предаване, защото съвсем след малко започва поредният извънреден брифинг на министъра на здравеопазването, така че който иска минути, да слуша този разговор, може да се прехвърли на БНТ 4. Да, благодаря. Сега, Мариана, колко време обаче смяташ, че ще стоим в тази ситуация? 2, 3, повече години? Всъщност днес искам да представя 3 възможни сценария за изхода от COVID-кризата. Един е реалистичен, другия е песимистичен и разбира се трябва да има и оптимистичен. Оптимистичен, добре. Моето предчувствие, имам предвид научно предчувствие, че ще се реализира реалистично-песимистичния сценарий, защото той обобщава всичко, което се случва до момента. В крайна сметка казва, че ние ще се адаптираме, ще издържим на тези обстоятелства, но редом с това ще има доста поражения по много системи. Разбира се, ние видяхме, че здравните системи по целия свят не са пригодени за подобна криза. Това е безпрецедентна криза. Говорим в рамките на 100 години след испанския грип. Така че виждаме, че трябва да има изцяло ново моделиране на всички здравни системи по целия свят. И разбира се, икономическа криза, рецесия, която се очаква, която е описана в доклада, който представям днес. И песимистични, реалистични, оптимистични сценарии визират, че всъщност до 2022 година ще има огнища на COVID на различни места по света, което предполага да се влиза в различните държави и общества отново в частичен локдаун, частична забрана за движение и ограничения, докато повечето неизвестни, които имаме около заболяването, протокола за лечение, ефектът от ваксините, докато повечето тези неизвестни бъдат разгадани и всъщност влезнем в коловоза на нормалното. Мариана, само за секунда искам да те прекъсна, когато каза ваксини, сега е изключително актуален този въпрос. В Англия вече започнаха вакцинациите. Очаква се при нас това да се случи след нова година. Вярно ли обаче, защото попаднах на такава информация, че вече са създадени застраховки след ваксината? Да, всъщност застрахователният бизнес доста бързо се ориентира към новата ситуация и предлага такъв тип услуги за страховка за нежелани ефекти от ваксината. Защо се случва това? Защото знаем, че при нормални обстоятелства една ваксина, когато бива създадена, се тества доста дълъг период от време, за 1-2 години и след това със сигурност може да се каже в какъв процент е благонадежно. Тук ние нямаме технологичното време да тестваме ваксините при всички фокусни групи и за това риска ще се споделя от самите хора, които ще се съгласят да се вакцинират. И тъй като се очаква, за съжаление, вирусът да мутира многократно и да се адаптира, самите ваксини ще бъдат видоизменени, което значи, че отново тестовите групи няма да бъдат достатъчно и за достатъчно много време, така че вероятно този тип ваксини предизвикат точно тази необходимост да има такъв тип медицински застраховки. Като казваш ваксини, тази сутрин чух една новина, че 3 от все още живи американски президенти ще бъдат вакцинирани на живо пред телевизионните камери. Барак Обама, Джордж Буш младши и Бил Клинтън, за да покажат, че всъщност хората няма от какво се страхуват. Този план трябва да се раздвижи в цяла Америка. Великобритания започна. Днес ще разберем от Министерството на здравеопазването какъв е националния вакцинационен имунизационен план в това отношение. Нещо любопитно, има и икономически футуролози. Какво очаквате да се случи от световната икономика или тя вече се адаптира автоматично?
Да, само бих искала да върна разговора към примера с тримата бивши американски президенти. Всъщност един от изводите, който имаме след коронавируса е, че не само подготвеността на здравните системи е голям враг в случая, но и това, че има много фалшиви новини, много преплитащи се мнения и дори много конспиративни теории. И тримата американски президенти излизат с личния си пример, за да внесат успокоение. Но всъщност коронавируса ни показа, че той разделя обществото така, както политиката го прави. Просто защото доста се поляризира мнението за и против вакцинирането, за и против убеждението, че съществува дори и вирус или че той е толкова опасен. И всъщност това е голямото предизвикателство, тъй като се смесват различни мнения на медийни експерти, на инфлуенсъри, на медицински лица, на учени, на прекъснато се самоотричат някакви твърдения, защото практиката показва, че те не са валидни. Това дава златна почва за развитието на много конспиративни теории, обърква още повече протокола за лечение, обществената нагласа. Така че една от програмите, върху които Америка ще работи, но и целият свят е за стимулирането на социалната толерантност, за възвръщането на социалните връзки в обществото, за възвръщането на доверието, за възвръщането на емпатията и желанието за подпомагане на хората един на друг, защото всъщност коронавирус успя да поляризира и да раздели общественото мнение повече дори от политиката. И затова в Америка толкова много се политизира коронакризата и по целия свят също. Ами само в Америка имам така данни от днес, че са над 24 милиона невярващите нито във ваксините и тези, които допускат, че това вирус не съществува, което никак не е малко. Това са около 10% от населението на Съединените щати. Какво да кажем за останалата част на света? Вероятно този ефект се мултиплицира по някакъв начин. А що се отнася за икономиката? В доклада, който коментираме днес на Millennium Project, всъщност икономическите експерти, върху които футуролозите правят своите прогнози, казват, че ще са ни необходими 260 милиарда долара да се преорганизира по такъв начин здравната система и в целия свят, за да могат да посрещнат една такава втора пандемия. А вероятно всичката ефектът, който ще породи като негативи коронакризата в целия свят, ще е на стойност над 11 трилиона долара, което е трудно въобразима цифра. И също така днес пък излезна един доклад на програмата за развитие на ООН, който казва, че вследствие на коронакризата 44 милиона хора по света ще изпаднат в крайна бедност, а още 240 в голяма бедност. Безработицата в Америка само за една година е нараснала от 3,5% до 15%, нещо, което не се е наблюдавало последните години. Тоест се очаква наистина, че ще има рецесия. Разбира се, взимат се кратковременни мерки, подпомагат се най-слабите сектори, но това е спешна помощ за най-критичните сектори, за да заработи. Тя няма да реши проблема в дългосрочен план. Няма да реши. Какво виждат, какво предвиждат футуролозите, как би се разрешил такъв проблем? В икономически, в социален или в здравен аспект, всъщност това, което много пъти сме коментирали във вашето студио, е, че човечеството винаги има адаптационен отговор за всяка ситуация и успява да се справи, но плаща социална, икономическа цена. Така че очаква се наистина и в трите сценария, за които се говори в този доклад, след 2022 година да има нов хоризонт на развитие. Вероятно ще има много нови социални и икономически програми и това пък подхрана съмненията, че има нещо скрито, нещо, което подготвя един нов обществен ред и този обществен ред ще акцентира върху сигурността за сметка на свободата и ние сме свидетели във всички социални мрежи. Все теми, които още от 11 септември се коментират, стават все по-важни. Мария, говорихме си с теб преди време за епигенетиката, помниш? Да, помня много добре.
Да. Освен епигенетиката, аз исках да се включа малко към това, което и Мариана казва. Тя, разбира се, го казва в един футуристичен план. Аз в чисто човешки бих искала да вметна нещо. Относно всичко това, което се случва с ваксините, най-вероятно знаете, че само 30% от жителите тук в България са готови да си сложат такава ваксина, което означава и ме води на мисълта, че всъщност напрежението ще ескалира все повече и повече. Разбира се, има много конспиративни теории, те ще се подклаждат все повече и повече. Не знам дали един такъв демонстрационен акт на президентите би спасил положението, но смятам наистина, че през предстоящата година напрежението ще стане все по-голямо. Така ли мисли, Мариана? Мисля, че ще се заостри социалното напрежение и затова акцентирах колко е важно да се стимулира обществената толерантност, социалната кохезия. И затова подобни актове на демонстрация на доверие към откритието на ваксини от публични фигури е важно, защото това показва, че след като тези фигури се доверяват на науката такава, каквато имаме днес, значи това може да бъде приложено и при всички други хора. Някои казаха в началото на кризата, че имаме възраждане на науката, на експертността, на авторитетите, но виждаме, че такът двата паралелни и взаимно противоречащи си също, процеси. Скоро се смяхме, сега ще ти дам един много така реален пример. Видяхме от популярен вестник масов реклама, ето такова каренце, шапка, която предоставя защита срещу 5G и COVID. Да. Нали? Разбираш, че в една друга паралелна вселена хората носят плетени шапки, за да се лекуват от... И аз не знам от какво. Но е любопитно да кажем, че след пандемията от испански грип преди 100 години също са съществували подобни конспиративни теории. Разбира се, те не са имали такъв масов ефект поради липсата на социални медии, интернет и такова глобално разпространение на информацията, но има абсолютно същите паралели. А що се отнася до епигенетиката, за което вие и Мария споменахте, всъщност това е много интересен феномен, защото се оказва, че в гените на отделни общества остава информация за преживяни кризи. Дори на генетично ниво. И се вижда, че някои общества, които са преживяли подобни пандемии, по-лесно се адаптират от други. Да речем, Европа и Северна Америка се адаптират по-лесно от Южна Америка, защото не е имало такава вълна. Разбира се, това все още са научни хипотези, но пък от друга страна се вижда, че вероятно изтока, имам предвид Азия, Китай, Сингапур, Южна Корея, ще се справят по-бързо, защото те са по-податливи на авторитарни мерки и не защитават така ревностно свободата си. Така че има много аспекти и нещо последно, което ми се струва доста важно да спомена и да направя мост към предишния разговор. Корона кризата отвори вратата на навлизането на технологизацията, роботизацията и изкуствения интелект, защото там, където се търси липса на социален контакт, много професии действително се заменят вече от изкуствен интелект и роботи, но пък в един по-дългосрочен план може да се случи така, че корона безработица ще бъде насложена от технологичната безработица и това също може да е ефект от корона кризата, защото тихо мълком доста професии ще изчезнат, доста бързо ще наблюдаваме технологизация и в един момент ще се окаже, че доста работни места, доста работни професии изчезват и ще трябва да търсим начин да се справяме и с това и да подсигуряваме човешки квоти в някои сфери. Мария, още си с нас, предполагам. Да, разбира се. Говорим по някой път, често даже по време на криза, за психичното ни здраве, за това как психиката ни въобще поема, гъвкава ли е достатъчно, до каква степен е способна да обеме цялата информация, да преработи и да я приеме като приемлива или неприемлива. Разбира се, тук можем да спекулираме страшно много. Ти на какво мнение си, скъпа ми Мария?
Ние много често сме обсъждали в предаването това. Показвали сме и различни проекти, които помагат именно в тази насока на всеки един, който изпитва една или друга промяна в настроението си, пък дори и по-сериозни неща. Това, което още се мислих като процеси, си спомням нашия предишен разговор, може би преди година, ние сме си говорили с Мариана Тодорова в предаването, как ще се промени в крайна сметка животът ни, какви нови професии ще навлязат. Мислихте ли, че тогава толкова бързо ще се случи тази промяна? Да, тя започва това... да се случва. Защото аз, говорейки тогава, наистина си мислих, че това е много далеч в бъдещето, но ето факт, година по-късно, ние вече говорим за наистина една променена среда. И на работа, и на психика в същото време. Започва да се случва, затова ние футуролозите говорим за теле всичко или онлайн всичко. Виждаме колко професии превключиха на този режим, обучението превключи на този режим, дори индустрията за забавления превключи на този режим. А в САЩ отново, в Южна Корея, в Япония в момента процъфтява телемедицината. Какво означава това? Че само през екрана на телефона даден пациент се свързва със своя лекар и така се извършва прегледа и диагностицирането. А също така във вашето студио сме си говорили и за платформата Dr. Watson, която е базирана на изкуствен интелект и диагностицира пациентите с точност до 87%. Проваля се там, където има комплексни заболявания, те си взаимодействат в организма и дават странични ефекти. Тоест, виждаме, че лекарската професия до голяма степен, поне в дяла на личните лекари, може да бъде заместена. Разбира се, лекарите няма да изчезнат като съсловие, като гилдия, но ще им се наложи да си сътрудничат с такива платформи за изкуствен интелект. Същото става с обслужващ персонал в хотели, роботи, болногледачи. Да, роботи, болногледачи време... в Япония. Да, Мария? В същото време обаче мащабът е много различен. Трябва да ви кажа, че тази седмица аз почти не съм излизала от къщи. В същото време имам усещането, че мога да се докосна до всяка една точка в света, но аз не напускам тези четири стени. Което наистина трябва да ви кажа, че има огромно въздействие върху психиката. Определено има въздействие върху психиката. Аз също вчера участвах в един много важен вебинар. Изнесох доклад на тема как изкуственият интелект ще влияе върху криминалното право, разследване, превенция на престъпления и така нататък. Но бях в хола в дома си и наистина подобно случване на събитието показва всъщност, че ние сме социални същества. Че подобна възможност, макар че е улеснен вариант да продължаваме да живеем относително пълноценно, всъщност доста ни потиска. Започват да се регистрират много депресии, неврози и вероятно в медицинския протокол и по-скоро в психиатричния ще бъде описано нов тип заболяване, което е депресия или пост-корона криза, стрес или психоза или отчаяние, социално отчаяние. Така че наистина психичното здраве е много важно и също ще наблюдаваме много негативни последици в този аспект. Хайде сега да отидем към по-оптимистичния сценарий, оптимистичното говорене. Малко се постреснах и аз, разбира се, слушайките. Плюс това темата, която ми каза, че си говорил онзи ден на вебинара, също отваря една врата, за която никога не съм се замислил. Онлайн интелект и престъпления и такива неща, разследване също, правни аспекти. В един момент се замислих, че можем да стигнем и до момента с онлайн духовност, дигитална духовност. Имам предвид онази, когато човек общува с висшето, където и както го намира, по какъвто и да е начин да се обръща към него. Чуде се футурологията какво казва за бъдещето на религиите. Да. Създава ли се нова дигитална, глупова да кажа, религия, но хайде така са по-познати думи. Да, ами всъщност, може би това, което ще кажа, ще прозвучи като изненада, но също работих и по този проблем. Религията се дигитализира и в този смисъл се и вулгаризира и профанизира. В Япония има няколко будистки храма, които ползват робот, будистки свещеник. И всъщност
един човешки будистки свещеник японец обясняваше, че това е по-възможно и по-приемливо при тях да се случи. Първо, защото японската култура приема доста добре роботите и технологизацията, тъй като те там са положителни герои в тяхната култура. И второ, защото в будистката религия човека не е създаден от Бог, както е в нашата християнската. И за тях е по-лесно да приемат един робот, който просто разпространява знанието. Също така бях много изненадана да открия, че ислямската религия, мюсюлмани ползват всякакъв тип мобилни приложения, за да им напомнят, че е време за тяхната молитва, петъчна молитва или молитвата, която трябва да се пет пъти на ден. Тоест виждаме, че в един първоначален етап религията е устоявала, имала резистентност към технологиите, след това е започнала да се адаптира и сега се възползва. Но по-дълбокия смисъл на този въпрос, който правилно ми зададе, е всъщност какво ще се случи с бъдещето на религията. И Ювал Харари в този смисъл има едно много интересно твърдение. Той казва, античността хората са вярвали в съдбата, в средновековието и навлизането на християнството. Говорим за нашето общество, ние се уповаваме на Бог. В постмодернизма се уповаваме на себе си, но сега в новата ера, която навлизаме, ние ще намираме всякакъв тип решения, благодарение на изкуствения интелект. И един път, възприемайки този подход и възприемайки изкуствения интелект като решение, което може да ни бъде дадено в всички сфери, то ще се случи едно сливане между религия, политика, икономика и социални системи в ново направление, ново течение, нова идеология, която той нарича дейтизъм от Big Data, или преведено на български може би звучало като данизъм. Да, в този смисъл той казва, че в бъдеще Бог може да бъде просто проект на нашето въображение и да стане излишен за технологичните оптимисти и абсолютисти, които вярват, че технологиите са решение на всичко. Както казват някои други, Бог е блокчейн. Възможно. И не само. И не само. Благодаря на доктор Мариана Тодорова за това гостуване. Сега ще видим една прогноза за предстоящата 2021 година от една друга гледна точка. 2020 всъщност беше много очаквана година. Всички знаем, че има цикъл на Сатурн и на Плутон и това, което се случи последния път през 82-83 е много аналогично това, което се случи тази година. Тогава просто темата се наричаше спин и перестройка, сега се нарича COVID и редица социални промени, които ще се случват в периода, който предстои. Не бих казал само в астрологията, в живота има една цикличност, която предполага, когато не се справим с дадена задача или с даден урок, да мине време и той да ни бъде предложен отново, когато се смята, че ние сме по-мъдри, по-опитни, имаме повече информация и вече може да се справим по-добре. Истината е, че в основата си и вируса на спина, и на COVID, те имат нещо общо. Много хора ме питат защо ни се случи. Отговор е, защото ще започна с предишната стъпка. В началото на 80-те години ние имаме една много силно активирана свободна воля от 60-те и 70-те години. Всичко това, което се случва след Втората световна война. И имаме една свободия, с която хората не знаят какво да правят. Тогава, разбира се, пак имаме един срив на една стара политическа система, след което, разбира се, имаме хаос, имаме революция и имаме опит за създаване на нова. COVID се случва при един различен съвпад, който е в знака на Козирога, и през тази година всъщност това, което е най-голямата драма, е ще работим ли, няма ли да работим, какво ще работим, как ще го работим, под каква форма ще го работим. Темата всъщност е каква е връзката на човек с обществото, дали има някаква полезност, дали това, което човек работи, въобще е полезно за него или прави нещо механично, за да се пенсионира и да умре един ден. Истината е, че в еволюционен план такава работа не може да съществува. Някак си човек не е устроен да живее в една такава заспалост, в която няма никаква реакция. Всъщност, за да се случи всичко това, трябваше да се
получи тази ситуация. Много хора ми споделят защо ми се случи COVID. Това са хора, които са изключително заети, които пътуват 11 месеца и половина в годината, имат 100 деца и много често отговоря, а ти би ли легнал 2 седмици да си почиваш, ако нямаше такива форс-мажорни обстоятелства? Би ли могъл да спреш и да се огледаш къде си? Какво се случва в личния и професионален ти живот? И много хора казват, ами не, не бих, може би наистина това беше хубавото, което ми се случи. За голямо съжаление има хора, които следват някакъв алгоритъм, някакво случване. Много дълги години, когато COVID ги накара да спрат, те могат да установят за себе си, че не искат да продължат. И това също е вариант и решение. Тогава тези тъй наречени вируси или програми, еволюционни програми, могат да те спасят от този живот, който не ти харесва. Истината е, че в една толкова силно вибрационна година, толкова променяща, толкова, даваща толкова осъзнавания, ако човек е притичал с затворени очи, кръстейки се и надявайки се, че всичко ще се върне по-старому, 2021 за него ще бъде кошмарна. Поради простата причина, че един процес на много голяма трансформация вече е започнал. Животът е трансформация, живота е постоянно променящ се и той е красив, когато ние следваме тази промяна. Всички тези хора, които са разбрали с какво 2020 им казва, това не функционира добре в живота ти, я го промени, 2021 ще бъде страхотна. Защото самата вибрация, хората ме питат много често, тя ще бъде ли като 2020? Не, никога няма да бъде като 2020, тя ще бъде друга. Защото всъщност това е друга стъпка в цикъла. Това е годината, която се свързва с комуникацията и с подвижността. Това е година, в която човек има нужда не само да мисли, а има нужда и да се движи, да се премества и така нататък. Възможно е в един момент, когато всичко това приключи като ограничение, да се получи едно много хаотично местене. Хора от единия край на света да отидат в другия, да се местят по градове и така нататък. Ще се получи едно пренареждане, е думата. Ако то не бъде позволено, хората ще прегреят ментално. Ще започнат да се движат, но не физически, да се движат в главата си с хипер много планове. Истината е, че годината има опасност да бъде трескава и недодялана. Какво означава това? Всеки да казва, аз смятам така. И по един незрял начин всеки да казва какво смята, да не се получава, да не се стига до никакъв конструктивен извод. А ние имаме нужда от конструктивни изводи. Когато към тази енергия ние добавим и енергията на революция, на промяна, на нова, на нещо ново, която много силно ще бъде активирана през февруари месец с групирането на 5 планети в знака на Водолея, тогава всъщност ще разберем дали ще се освободим от нещо, дали ще разрушим нещо, или дали ще се отнесем хуманно към себе си и към другите. Това са три различни опции, които са свързани с този аспект. Какво ще изберем, това вече зависи от самите нас. Истината е, че самата енергетика на годината се дава доста по-лека. Моето вътрешно усещане за 2021, че ще бъде доста по-лека, но може наистина да бъде трескава и недодялана. Което означава много говорене, много обсъждания, много спогодби, много решения, които остават на хартия, нищо не... Просто едно глупаво барборене и едни обещания, които не винаги могат да се изпълнят, а това е доста сложно да се постави в една, толкова силен еволюционен период, в който ще се вземат много решения за света в всяка една от държавите. Защото може да се подведат хората под идеята да дадем власт на младите. Трябва да се прецени в политически аспект какво е млад. Политически аспект млад е между 40 и 50. Човек под 30 е просто млад, но му липсват много неща, като опит, като задълбоченост, като житейски преживявания. И да, младостта носи революцията, носи нещо очарователно, носи живота в себе си, но по някой път носи неопитност. Истината е, че годината в себе си, моето усещане е, че тя ще се случва на една ост, която е между истината и заблудата. Въпросът е ние къде ще сме по-близко. Ние винаги живеем някъде в тази ост, но тук ще бъдем много силно тласкани ту натам, ту насам.
И моето лично решение спасение за всеки един човек е всъщност да послуша собствения си глас. Какво казва собствения му глас? Собственият му глас е интуицията. Защото информационните канали ще са много и ще са замърсени, ще са манипулирани. Но интуицията никога не може да бъде грешна. Тя може да бъде просто претоварена със страхове и тогава тя наистина не е точна. Но когато човек изчисти интуицията от страховете си, тя е неговият личен, безкрайно точен информационен канал и тя няма да заблуди никой. Годината всъщност ще бъде едно вълнуващо приключение от най-вълнуващите, защото наистина или ще даде възможност ние да пътуваме много, да се местим, да сменяме нещата, които ни харесват, или ще го направим навътре в себе си. Най-тежкият вариант е да не искаме да погледнем в себе си, да седим на едно място и да анализираме псевдотеориите, които слушаме ежедневно от медиите или от Фейсбук и така нататък, тогава ние може буквално ментално да се побъркаме. Годината, лечението на годината всъщност е чрез комуникация. Така, забравяме го това. Нищо не сме видели. След като през уикенда украсени коледни дръвчета не изкачаха из от всеки ъгъл в социалните мрежи, а в понеделник голяма част от страната заваля сняг, в София особено, то несъмнено е време за Коледа. Но какво е празника без украса? Ако не сте от привържениците на изкуствените елхи, то е време да ви покажем как се избира, отглежда, засява, поддържа живо коледно дръвче. Това ще се случи с помощта на експерта по градско градинарство Боряна Михайлова. Така, здравей! Отново здравей. Казвам аз. Много защо хората приятно. Си мислят, че това е трудна задача? Защото не знаят колко е лесно. Но за да намалим привържениците на изкуствените елхи, аз съм се подготвила с няколко изречения по въпроса дали изкуствена или естествена елха. И може би първо това трябва да кажем като начало на този разговор. Всички, повечето хора, аз включително в един момент си мислим, че купуването на изкуствена елха не стимулира рязането на естествени дръвчета и по този начин пазим природата. Да. Звучи много логично, но не е така. Защото всички разсадници, развъдници, които отглеждат с комерциална цел коледни елхички, на всяко отрязано дърво те засаждат ново. Тоест, процесът е такъв кръгов. Да. Другото, което е, какво аз много се учудих, какво струва на природата да се произведе едно изкуствено пластмасово коледно дръвче. В въздуха се освобождават над 80 кг въглероден двуокис, за да се произведе и един ден да се рециклира. И то, което е, както знаем, те са произведени най-вероятно в Китай. Аз не знам там какви... Отделно транспорта, нали, от Китай до... До тук, т.е. въглеродния отпечатък всъщност е по-голям. Много по-голям. Докато едно естествено дръвче, независимо дали ще го купим отрязано и да го имаме само за Коледа и след това ще по някакъв начин ще се освободим от него или ще го пресадим в двора си, то при всяко положение не само, че не произвежда въглероден двуоксид, а го освоява, за да ни върне кислород. Всъщност, ето правилно. Сега обаче идва момента, в който ще видим много къде отрязани, къде вече засадени. Какво трябва да гледаме, за да все пак да преживее това нещо? Да, това значи дъвче. Първото нещо, което трябва да кажа е, купувайте коледни дръвчета от местни производители, от разсадници, от горски стопанства, които произвеждат коледни дръвчета. Бъдете сигурни, че дръвчето ви има маркировка, на която има записан номер, а не е купено от бракониери, които в последния момент отварят сергия на улицата, продават дръвчета, събират и си тръгват. Това е първото. След това, най-важното нещо при избор на дръвче в саксия е да се уверим, че той има корени. Ага, не е просто забучена. А не е просто забучена, да. Аз, мой близък при няколко години, много гордо си беше купил жива елхичка в саксия. Така и вече след празниците ще засажда, вади от саксията. А тя е само ствол. Сега? Хубаво, как да проверим корени? Ами, ако можем да вдигнем от саксията... То се вижда. Тази веднага. Сега няма да я дигаме, тази има корени. Тази има корени. Аз съм я пресадила вече в глинена саксия, дишаща,
която издържа на студено, ще оставя навън и ще живее в тази саксия. Другото нещо, което е хубаво да се гледа, дали има вече започнал нов растежни пъпки. Ето, виж, да видим. Виж как на всяко връхче има... Да поглеждаме. Ето, тук има... Това са растежни пъпки. Да, добре. Растежни пъпки. Това означава какво? Това означава, че пролетта, когато температурите се повишат и този джуджевиден смърч се събуди, той ще започне да расте. Да си расте съвсем, да си... съвсем нормално. Точно така. Това е много важно да се гледа обикновено. Дръвчетата, които са отрязани, те много бързо губят... Аз имам един друг проблем. По някой път много бързо, ето тук отдолу започва да покафеняват, почва да падат. И мисля, че това дълги години ме е спирало това да купувам такива дръвчета. Най-вероятно нещо не правя като хората. Ами... Сега всички иголисни растения, те са много древен вид вечно зелени растения. И ако има много малко условия, които трябва да се спазват, за да растат добре. Това с покафеняването, ако ми говориш за дръвче в двора... Не, дръвче в къщи. В къщи. Ами, много най-вероятно му е топ, там където стои. Условието е да... Те са външни растения. Те обичат студеното време, особено зимата, когато са в покой. Ако си спомняш, мисля, че ти не беше тук, бяхме само връзка на живо с теб, когато говорихме за мушкатото. О, да. Многогодишните растения зимата влизат в период на покой. И голисните растения също. Като ги вкараме вкъщи на топло, те всъщност... Да, затова казва, че главното условие да запазим дръвчето свежо и живо е да го държим вкъщи на стайна температура не повече от 2 седмици. За да не го събудим. Защото ако го събудим и след това го изнесем навън и го засадим в двора, ще бъде пагубно просто за него. Просто няма да успеем. Да. Те имат ли вредители, между другото? Имат вредители и това всички трябва да го знаем. Внесем ли ново растение вкъщи, винаги трябва да го проверяваме. По ствола, по клонките, трябва да се преглежда за вредители, за паяжини. С лупата. Еми, с лупата е най-добре. Ти го направи един път, запомниха тази лупата. Как можем да ги разкараме? С какво да ги напръскаме или какво? Препарат. Както сме си говорили, или препарат, или който не иска да пръска с препарат, може и с сапунена вода, и с тютюнева вода, а няма да му навреди. След като изберем дръвчето, нали, така че да има нови пъпки, ствола му да е така изправен, ако можем да проверим дали има корени, и сега вече да ви разкажа как го внасяме вкъщи. Не просто го взимаме от разсадника от минус 10 през нощта и да го вкараме на 20-25 градуса вкъщи, трябва да мине един период 3-4 дни на аклиматизация. Да, аклиматизиран дръвче, как се прави? Да. Ами, оставяме го отново в мазето или в гараж за 3-4 дни на студено, но не и на както е било. Външна температура. Полека, значи в никакъв случай да. Рязко отвътре навън. Да. Това е една от основните причини за падането на игличките, че растението не се аклиматизира и много бързо изпада в стрес. Явно това съм направил. Да, му падат игличките. След като го аклиматизираме няколко дни, го внасяме вкъщи, като е много важно да му изберем правилно място. Не трябва да е близо до печки, камини, радиатори, климатици. Значи мъката се започва. Е, какво ми кажеш, мило лесно, то си е капризно? Не, е вярно. Просто не трябва да е на много топло. Съвсем малко вода от време на време, защото той е в покой, но въпреки всичко има нужда от някаква влага, за да съществува. Как сега пада сняг, той се купи. И в никакъв случай да не се полагат повече грижи от това, да не се тури. Особено важно е да не се тури, защото тора е храна, която ще го събуди. И ще каже, дай да ям още. Малко водичка и далече от топлина. Значи малко топлина. Вода, далече от топлина, аклиматизация и преглеждане с лупата, така. Както се казва, тези неща. Украсяваме го, радваме му се. И после. Чакай, ще стигнем от това. Дай така. Го украсим сега. За украсяването. Украсявайте живото дръвче с по-леки играчки. Ти правилно си се подготвил. Дървени. С не много тежки играчки. Ето виж, това са радни звънчета, но те са супер леки, те не се усещат, макар и метални. Ето ги тук, виждаме ги, да може спокойно да ги... За да не се чупят клонките. Да, виждал съм разни над... Можеш спокойно ти, ако искаш да взимаш. Виждал съм как хората слагат едни супер тежки работи и то направо се криви грокото. Така е. И после казват ми, то се щупи. Също така, ако слагате лампички, не слагайте лампички, които много греят.
Защото ако много топлят около клонките, ще падат иглички. Ако искате коледно... Сега има най-различни видове коледни дръвчета. Най-често избора е сред ели, смърчове, борове, каква кедър. Е твоята препоръка? Ами, зависи кой какво предпочита. Първо е въпрос чисто визуално, кой какво харесва. Но, така, елите и смърчовете, някои от елите и смърчовете, са известни с това, че имат по-меки иглички. Да, има един дето така будат. Да. И ако имате малки деца и те тичат около дървото, нали, няма да се наранят. А, няма такова нещо тичане около дървото. Около дървото, стоягата и като ги гонят. Като дойде дядо Коледа, не знам дали няма тичане. Така, след това, ако искате, например, да не чистите иглички, си вземете бор. А, той... колко хубаво. Да. Но това боровете... трябва да познавам кое какво... Аз това ами, просто ще кажа, че е глулист. Обичайно да са едни дълги, меки иглички, които... Той не капе. Той, да, не капе. Какви хубави иглички. Ако искате играчки. Хубав аромат, свеж на иглолистни растения за Коледа, задължително си изберете кедър. Той уха е божествен. Продава се всичко. Особено сега е началото на декември. Все още има всякакви дръвчета. Направете си труда. Отидете до някой разсадник. Да, ако е тежко, няма да го използваме. И си изберете дръвче, което ви харесва. Има в най-различни размери. Сега това, което аз съм донесла днес, е смърч. Джудже. Който е саксиен вид. Джудже този смърч в момента е около 80 см. Той ще порасне най-много до около 1,20 м. Сега стигаме до момента, две седмици минаха. Коледа минава, подаръците са раздадени. Така. Зависи в коя част на света живеете. Ако сте в Сърбия, Русия, Украина и... Тогава първа започва. 7 януари е вашата Коледа. Но хубаво. Минава този момент и сега идва... По обратния ред. Отново в гаража за 3-4 дни, за да се аклиматизира. И след това, ако искате да го засадите на двора, го изнасяте навън. Сега, умните градинари какво правят? Още когато купуват дръвчето, в двора изкопават дупка. За да чака. Защото около 10 януари вероятността да е замръзнала ще почвата купаем с, е много голяма. Багер. Да. Затова изкопават си дупката още когато купят, зависимост от размера на саксията, дръвчето. Колко дълбоко да е? Зависи от саксията. Но хубаво, ако е толкова голяма на нашата саксия, каква да е дупката? Малко по-голяма. Просто както по-широчко. Обичайно сме говорили и друг път, на дъното се слага дренаж. Да, за да оттича, хубаво. Така, след това се пресажда. Хубаво се уплътнява почвата, да се премахне въздуха, защото там, където има въздух, ще замръзне корените, а почвата ги топли. Така. И отгоре с познатия ни вече мулч. Мулча е от тези дървените да, там истории, дървените... за да направим всъщност естествен за да щит. Топлим, да, за да топлим корените. И това е всичко. Сега, и го оставяме. Заговорихме, какво е това тук, защо си ни го донесла? Аз съм ви донесла да ви покажа какво представляват семена за иголистно растение. Чакайте, защото иголистите растения могат и от семена. Да, наистина е по-трудно, но пък е много интересно да се пробва. Това се прави като се замразяват. Нали? Твърди ли са? Ами, твърди, не мога с пръст нищо да им сторя. Както и преди малко ти разказвах, семената в природата падат с плодовете есента. Не случайно. Това е за да паднат на земята, да замръзнат през зимата и пролета, когато стопли да времето, да се събудят. Същото става с иголистите растения. За да ги накараме да тръгнат, даже има един по-драстичен метод. Могат малко да се набръздят самите семена с нож или с, дори с, в саханче могат малко да се леко да се щукат. Да. И се вкарват в хладилника за 2-3 месеца. Хубаво да се настудуват, за да може когато излязат от хладилника да решат, че е пролет. Ортодоксалните градинари сигурно лошо им става в този момент, но какво да направим? Ние има сме... всякакви методи, това е хората, метод. Опити. Ето. Твърди. Семенца. Супер. И те ще покълнат. Аз искам това да си го пробвам. О, това ще порасне. Ето това тис. Растение. Ето, тис. Тисовете са... Тис.
много популярни градински растения. Те правят хубава ограда, зелена. Един хубав съвет сега към всички, защото говорихме си за хвърлените дървета, които и мен и теб ни ядосват. Като настане януари, изведнъж виждаме кофите за буклук пълни с дръвчета. Да. Значи, ще ядосваме и ще се караме за тези неща. Занесете ги в зоопарк. Така, занесете ги в зоопарка, казва Боряна. Аз се попитах защо. Ми много просто, защото се оказа, че с това се хранят много животни. Елени, сърни, елени, сърни, глигани. Глигани и така нататък. Да. А живите вече разбрахме какво да правим. Това беше Боряна Михайлова. Много ви благодаря. Тези две зърна ще си открадна поне три от тези две, за да опитам да изграда само този тис. Само после ни покажеш какво си направил. Кога не съм показвал, както се казва. Ако имате въпроси към Боряна, то може да ги задавате в нашите профили, в социалните мрежи. Тя отговаря светкавично. Коледната елха е символ на топлина, но и на много надежда. И може би именно надеждата за доброто, което предстои, е причината тя да е ключовият символ в благотворителната инициатива Елхи на таланта 2020 на фондация Стоян Камбарев. Тиха нощ, свята нощ. Щастлива съм, че вече дълги години Фондация Стоян Камбарев сбъдва мечтите на младите и талантливите. Рождество наближава! Сбъдни една мечта и ти. Елхи на таланта. Една благотворителна кампания в партньорство с Столична община. Дари елха. Украси столицата. Служи начало на нова иглолистна гора. Подкрепи талант на Фондация Стоян Камбарев. И 10 даровити деца и техните многодетни семейства в нужда. Стани коледен благодетел. Очакваме ви. Тихо се сипе първия сняг, галено щипка буските пак. Джингъл белс, джингъл белс, джингъл ол да вей. Rockin' around the Christmas tree and the Christmas party hall. Дзън, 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 дзън. Бялата партина. Повече за кампанията на kambarev.org. Видяхте видеото към тази годишната втора кампания на Фондация Стоян Камбарев, Елхи на таланта. Тя се провежда със съдействието на Столична община. А един от най-любимите български изпълнители застават зад каузата, която подкрепят 10 даровити деца и техните многодетни семейства в нужда. Елхите на таланта грейнаха преди две вечери в пространството пред НДК и ще останат там до 15 януари. Казвам здравей на Десите Никиджиева. Успяхте ли да засадите всички елхи от миналата година, когато стартира всъщност кампанията? Здрасти, Стефан. Да, елхите всъщност ги засадихме април месец. През пролетта се засаждат елхите. Аз покрай тази цялата екологична, благотворителна, социална кампания много станах голям разбирач на елхи. И благодарение... Това е хубаво. Браво, браво. Добре. Тук ви слушах и то благодарение на госпожа Петя Нановска, която е така основен партньор и нейната фирма, няма да казвам коя, но наистина трябва да има повече такива хора, защото тя дари всичките тези живи елхи, които пристигнаха от Италия. Те са големи ели, много специални. Тук ви слушах как говорите за коренова система. Тема наистина, те са двуметрови, с ето такава огромна саксия, защото... Сериозно дърво, сериозно дърво и няма как... си казах, защо да не бъдат от тук. В крайна сметка се оказа, че това са най-красивите, най-устойчивите. Засадихме ги в Южния парк, където реално поставихме начало на гора на таланта. Това е като символично продължение на каузата и на смисъла на нашата кампания. И то доста страна... видима. И доста видима. Доста видима. И знаеш ли кое е хубавото? От една страна елхите красят столицата. Това става едно прекрасно място. Всички се снимат, минават, селфита, децата се радват, хващат ги топките, играят се, защото те са около 200 играчки сме сложили на всяка една игра. Лампички, играчки, гирлянди. Направили и те стават много красиви. Така? Наистина е приказно. Вие в момента виждате децата от миналата година, които подкрепихме. И важното е, че
Ние ще продължим да подкрепяме същите тези деца. Те са от цяла България. Две от тях излизат, защото вече стават на 18 години и не искаме да ги квалифицираме като деца. Не след 18 вече са в нашия свят. Но, бе да ти кажа, те пък влизат вече в нашата така сериозна, така да кажем, наблюдаваме ги за номинации за в бъдеще, защото знаеш, че това са по-малки деца, а ние се занимаваме с Фондация Стоян Камбарев все пак с изцяло с изкуство и с изключителни гении. За тези деца не беше задължение да бъдат гении, защото те са много малки, но това са многодетни семейства в нужда и аз бих казала, че всяко средностатистическо българско семейство многодетно е в нужда, за съжаление. И голяма част от тях са музиканти, имаме гайдарче, имаме певици от Търговище, от село Лъки, от Варна, от Бургас. Много сладки деца, които миналата година пяха на концерта. За голямо съжаление, тази година нямаше публично събитие. И кмета Фандъкова дойде да запали символично елхата на общината, които са наши партньори, заедно с нашите елхи. Но в крайна сметка пандемията успя да спре това публично събитие, но не спря нашия устрем, желание и дух. Дух да направим всичко това за тези деца. А какво стана всъщност? Какво се случи с първите 10 деца, на които помогнахте миналата година? Да проследим пътя. Точно сега ще ти кажа. Те са даже повече, защото в някои от семейства има повече деца. Ние избрахме 10 семейства, но в някои от семействата има примерно 2 или 3 деца, които се занимават с изкуство. Значи ефектът е още по-голям. Още по-голям. Покрихме едногодишните разходи за изкуството, което са избрали, като едногодишна стипендия, което е много важна помощ, защото имайки предвид, че в това време, за съжаление, знаеш, изкуството, духовната храна, духовните магистрали са най-накрая. Всички други неща са напред и е разбираемо, защото човек, ако няма какво да еде, ако семейството, родителите нямат работа, така че ние се погрижихме за това тези деца да продължат да свирят, да пеят на барабани, на арфа. Имаме два макалояновци, страхотни момчета и момичета. И те, голяма част от тях, някои са в музикалното училище, някои ходят на частни уроци по пеене, по свирене, по музика, по народни танци, така че ние продължаваме да ги подкрепяме и тази година. Интересното е, че не само финансова помощ получиха, вие видяхте на видеото, бяхме засипали с планини от подаръци от всичките ни партньори и искам да спомена нещо много важно. Няма как, нали, това са тази година 27 елхи имаме в София и 6 в Бургас започнахме. Това е новата стъпка, да, за Бургас. Има малък отлив, няма как. Миналата година имахме 35 елхи в София. Просто много сложно с компаниите и с фирмите тази година и с частните лица. Но самия факт, че някой в това сложно време дарява за някой друг да даде крила на младостта и таланта е страхотен жест и не мога да не просто да кажа няколко души. Това са Нели Беширова, един от най-големите лични дарители на фондацията и изобщо един от най-големите лични дарители и меценати в България. Имаме Гергана Ташкова, имаме супер много Нешо Миранов, Танас Динев, хора, които една млада клиника от заболекари, 4 млади заболекари, които ни се обадиха, оказа се много интересно, че Траяна Камбарева, се казва едната млада дама, е братовчетка на Стоян. Да, по-късно се запознахме. Осветлението е направено невероятно красиво, също благодарение на наши партньори, на братя Шулц, на Златю Златев. Но нещо интересно, едно от даренията е от президента Росен Плевнелиев и неговата очарователна съпруга Деси, които са наши почетни членове и приятели. Те се запознаха по време на церемонията преди 3 години и цялата тяхна приказка започна от церемонията. Ама то си има и друга добавена стойност в цялата работа. И всъщност те влязаха с голямо желание, което, нали, разбираш, много често политиците участват в такъв тип мероприятия, щото по-скоро трябва да се покажат. В случая те направиха дарение. Те купиха елха, като всички останали, които влизат в кампанията. И това е нееднократен жест на това семейство. Аз ще запомня неговите думи.
които съм ги чувала и мисля, че са много смислени и това за не е важно в този свят. Ти оставаш не с това, което си взел, а с това, което си дал, казва Росен Плевнелиев. И наистина, наистина, това са много смислени думи. Ако си помислиш, много хора само взимат в момента, в който трябва да дадат на някой, да помогнат на някой, да кажат нещо. Да... Изобщо, за мен това е много-много такъв емоционален жест, цялата тази кампания. Аз се връщам от Лондон специално, за да мога да присъствам, защото писмата, които получаваме от децата, разговорите, блясъка в очите им, това да видиш, че те продължават и че не по някакъв спрели, начин... Не са се отказали. Ти до някъде си им помогнал за това нещо, е много важно. И наистина и Звезделин Протопопов, и адвоката Анна Попова, изобщо всички тези хора, Геновева Христова пък с нейната кампания, тя е на Евровизия на Виктория, продуцент, свързана е с БНТ. Ето, поздравявам, страхотен продукт са направили отново Българска национална телевизия и благодарение, нали, на Геновева и Виктория. Страхотно, надявам се да спечелим. Виж, тя е много че ние какво имаме също, само една секунда. Сега ще направим и ние една телевизионна премиера на песента Мария в изпълнение на кого ще разберете само след малко, защото разговор с Деси Теникиджива продължава. Вижте. Продължаваме нашия разговор с Деси Теникиджиева. Страхотна песен. Поздравления. На Франч Шуберт. Да, поздравления за реализацията. Шуберт. Музиката очевидно е най-прекият път до сърцата на хората, но виждам лица, които така, чудах се кои са, кой е този там съвременен дядо Коледа ли беше. Да, точно така. В клипа участва един много специален, близък мой приятел. Човек специален, защото дълги години се го карам да снима. Той има много така впечатляваща външност, а иначе той е художник, реставратор, един от най-добрите в България, казва се Николай Чергаров. И с Врана се е занимавал с двореца и в момента позлатяват куполите във Варна на катедралата. Но така ми се стори много подходящ за съвременен, много добре го лучи, съвременен дядо Коледа, един така контрапункт на всичките тези прекрасни деца, Бела, Мартин, Виктория и Виктор, които са пък цигуларите, които стоим, ще следим за в бъдещи така големи постижения, но нека все пак да кажем кой изпълнява парчето. И това е Мария Славова, прекрасна класическа певица, носител на голямата награда на фондация Стоян Камбарев за полет в изкуството преди 3 години. Тя направи много добро развитие. Сега ще завърши скоро Националната музикална академия.
Румъния, ще пътува по света, навсякъде успяваме да идва в Лондон на баловете, има много сериозни така ангажименти към нея и страшно много се надяваме тя да направи своята голяма кариера. Беше в мастер-класа на Райна Кабаиванска и на други големи артисти и майстри и майстроси, как се казва. Страхотно момиче. Тя тепърва ще се чува много за нея. Много държа да благодаря на Георги Марков, който винаги е до мен. Той е оператор, на съпругата му Юлия Накова, която е монтажист. Иначе аз съм режисьор на клипа. Традиционно правя по един клип годишно. Когато не е мой, обикновено го правя на някой. В случая на фондация Стоян Камбарев с подкрепата на Столична община и Нова филм, която моята компания, която го продуцира. Интересен е клипа, защото той не разказва толкова, той е повече имиджов, показваме всичките тези охи, които бяха миналогодишните охи. Ние го заснехме в последния ден преди да замина за Лондон, в един зверски студ, беше може би минус 7-8 градуса, Мария докато пееше сълзите, тек чаха от студ. Имахме интересни... Имали сте си премеждия, както се казва. Да, дрон имахме. Моя син на един приятел Геша, моя син дойде да снима с дрон. Ева участва, приятелката на Йосиф и Йосиф. Изобщо всички, които бяха наоколо, нашия голям екип ги сложих в кадър. Хубаво си ги сложа всички в кадър. Ние нашия кадър обаче трябва да го приключим, защото времето ни изтича. Да. Ти си, така имаш какво да разказваш. Моля те, обещай, че темата Лондон, темата бъдеще, ще разискаме в друго предаване. Няма как да ни стигне времето. Да, разбира се. Аз съм дошла тук да презентирам кампанията Елхи на таланта. Моята кариера, живот и здраве, има време и това, което се занимавам. Аз искам изключително много да благодаря и на Националната телевизия, и на вас за партньорство, за приятелство при всичките години. И наистина да се поклоня пред всеки един от тези наши приятели, големи компании, които са с нас през всичките тези години, които стоят зад цялата тази кампания, защото капка по капка вир става и идеята, миналата година събрахме около 50 000 лева. Не мога да не спомена само за финал, че на 6-ти ще грейнат и 6, само 6 тази година, но 6 е добро начало. Елхи в Бургас, където три компании закупиха Елхи заедно с общината. Останалите са подарък от нас. Добре. За тях явно се надяваме. Много неща, които ни кажеш. Това беше всичко от нас за днес. Благодаря ви. Довиждане.